Здравейте, приятели! Аз съм Корай. Днес снимам този клип на Майнкрафт. Бат ми днеска много болен. Да му пратите много поздрави. Ето сега сме до къщата. Ето е къщата. Това е страни. И едно е готово. Дай да го взема. Чакайте. И ето сега вижте. Направил съм всичко. И чакайте, сега не може да се искате. Ето, приятели, човекът му направи малка броня. Ето. Броня му направих. Вижте, броня. Остана да направя сте броня само.